Министерство на транспорта и съобщенията съкращава пенсионерите в централната администрация и второстепенните разпоредители с бюджет към ведомството. Решението бе взето днес на заседание на Министерски съвет. За целта правителството одобри допълнителни разходи по бюджета на Министерството в размер на около 1 милион и 200 хиляди лева. Съкращенията в администрацията започнаха миналата седмица, когато Образователното министерство съобщи, че освобождава 25 служители, придобили право на пенсия.